започна вече подготовката за традиционното издание на Врачанския есенен панаир. А от утре, 10 септември, ще бъде ограничено и движението за моторни превозни средства в района около стадиона. Алтернативният маршрут за движещите се по булевард Васил Кънчов ще е по улица Цар Обединител, а за автомобилите, пътуващи от улица Георгия Постолов, движението ще се осъществява по улица Цено Тодоров. Ограничението за моторните превозни средства в района на стадиона ще важи до 18 септември.